пуснаха водата хора. Стой на страни, бе, брат! Човек, носи ли, бе? Ей, това се случва, като ви вземе течението. Браво, бе, брат! Кучето ли? Ай, ти изкуши да го спасиш. На камъка и аз. Здравейте, твичери! Отиваме към Пазарджик да изненадаме едно хлапе за рождения му ден. Момчето няма излишни пари да отдели за такъви, за оборудване и то за спининг оборудване качествено, затова ние ще го изненадаме. Мой клиент, приятел вече и колега ютубър ми сподели за него, така че сега ще видите какво съм приготвил. Написах пост във Facebook групата ми Twitch Fishing, може да я посетите, там случват интересни неща. И такъвите заваляха, много от вас помогнаха хора. Ето тук виждате, има цял сет с макара насти, с хубава въдица, 520 универсален комплект, става и за штука. Изпрати го Йордан Лазаров. Много други неща изпратите, сега ще ви покажа нещата, които са за хлапето. А вече при този моят приятел има въдица катана с макара катана, въобще е штукарски сет 1040, така че штукарски сет хлапака си има. Ето тук какво става. Тук са изпратили още една макара с много яки приманки, хора. Изуми, качествени японски приманки. Даже има и такива спрени от производство. Това Savage Gear, че вече го няма в 4Play, то във формата на штука и преди беше рядко. Наистина уникални приманки му е изпратил колегата. Плюс направо чисто нова макара седона, която става и за лайт комплектче. Ето тук още една кутия, която е перфектна за начинаещи. Така че пича си има идеални комплекти за штука, хора. Изпратиха ми и 50 кинта. С 50 кинта ще взема този як кеп, така че си има фул пак оборудване, хора. Взел съм и влакно. Тук имам 3 бюджетни въдици лайтови, от които цена качество това може би е най-доброто. Тая ще му е подарък от мен. Тролтен пърч, така че си ходи на въча и за костури. Тая въдица е много добра, може да я видите в сайта. Имитира тиктовете, които са по 500 лева на визия. Нещо брутално е, дори мен много яко ме изкепи тази въдица, затова реших да е тя. Така че ще я напаснем с тази макара. Сега заедно с вас ще направим лайт приманки. Взимаме ето тези кефалски воблерчета. Така че да има, пълниме кутията, освен кефалските воблерчета. Все пак е тролтен пърч. Взимаме и едни такива силикони, които със сигурност ще му трябват и ще са му от полза. Взимам му няколко въртележки, такива на Nord Stream, на Savage Gear. Сега ще видим и тук е някоя клатушчица, ще му изберем на хлапето. Е, това е много добро. Е, това на Яре е много добро, ще му вземем и тая на Яре. Карабинки не знам дали си има, ще грабнем едни карабинки на Яре също. И кутията вече почва да придобива вид. Така че детето ще си има штукарски сет и лайтов сет. Задължително 1 метър да си мери рибите и една шапка. Twitch Fishing, няма как без шапка. Хайде! Ще му сложи един данчо, няма как без дадинело в лайтовата кутия. Силикони, сега ще дадем и куки за глави към тях, така че да има пълен комплект, хора. Сигурен съм, че аз бих се изкефил, много ми е интересно детето как ще реагира, като види всичко това на рождения си ден. Да му дадем малко и от новите канибали на пича, малко стикери и един мега як кълпачок камуфлажен. Тия неща, хора, и е тая кутия, като я гледам, направо аз бих се изкефил, ако ми ги подарят за рождения, честно ви казвам. Една тениска от новите пастърлови, всъщност това са най-новите пастърлови, но и една тениска за мърч, размер е, за да видим дали ще му стане. Тениска чек. Това от мен, хора, мисля, че не събрахме достатъчно неща, така че да го изненадаме предоволно. Благодаря на тези 4-5 човека, които ме подкрепиха в това начинание и които дадоха хубави качествени примамки и качествени тъкани. Под коментарите доста от вас дадоха идеята вместо 3-4 човека да дават всичко, да се обединим и за напред в такива каузи да могат да помагат всички хора, защото адски много хора се отзоваха и адски много хора върнах, защото станаха прекалено много сетове и прекалено много такъми и нямаше на кой да ги раздадем. Аз такива сетове раздавам на хора, които са ми изградили доверието по някакъв начин и на които мога да се доверя, че наистина не ме лъжат за дадените момчета, които наистина имат нужда от това. Някои от вас дадоха в коментарите много добра идея да си направя Patreon. Аз имам Patreon от една година, но просто никога не съм го промотирал. Там имам един приятел, който ме спонсорира от една година. И това е. Други хора няма в Patreon. Така че ако искате да подкрепите Twitch Fishing канала, може да го направите в Patreon. Линкче ще оставя долу. Както и може да го направите, като станете член на канала, също ще оставя линк долу. Това са начините, които може да подкрепите канала, за да правим още такива инициативи заедно. Хайде сега отиваме към Пазарджик. Ти къде си го видял това малки? Там реката е хубава, за кефа специално. И там го срещнах. Да, а тя каква му е историята? Еми майка му е починала и момчето по цял ден е на реката. Все пак похвално е, че не се занимал, че не се е захванал с някакви пороци. С някакви глупости. Да. С някакви глупости, да. Айде, ходи. Добре, айде. Гостим, айде. Айде.
Как си я? Добре. Рожден ден ли имаш днес? Да. Колко ставаш? На 14. Браво, виж ли ги тука по ръката? Да. Тво, пастър? Не, пастър ги няма. А, какви въдици имаш? Трошки. Трошки? Донесли сме ти въдици, ела да видиш се. Виж какво сме ти донесли за рождения ден. Първо ще ти даде той една въдица. Много големи штуки с нея. Няма много динари. Изпрати ми хора. Телефончета. Има въблечета. Бюджетския манишки закетъл. Ще има паравинки. Ще намериш просто неща. Примислима. Ще видиш какво ти е подготвил. Ти видиш фишинг отбора. Разгледай си. Случва благодарение на Мишо, благодарение на Twitch Fishing. Мишо, когато ги пасахме там, далеч. Помня, тази ще е супер за тя. Ей, ти на мене трябва ми ядеш от тия. Чакай, ти гледай тук какво става. То не смее само така. Ето ти една шапка. Да видиш дали ще ти стане, а? Зато, ма ти като видях и аз кои работи има, вика човек, аз ще се изкефа също. Ето ти кепче, чисто ново да си имаш. Да. Подпирай долу да видиш тук. Ето тук, едни батковци от Фейсбук са ти събрали, не, тук аз съм ти събрал разни работи, ще видиш какво са ти взели и батковците. Тениската ти е, не знам дали ще ти стане с пастъра, обичаш ли ловиш пастъри? Не съм. Ходим за пастърва. Това ти е макарата за тая въдица. Тая ти е от един батко от Фейсбук и виж какви примамки ти е дал за штука. Ела, виж какви примамки има човек. Гледай. И тия изумите и аз би ги ползвал. Виж го това. Това е спряно от производство на Savage Gear пайкчето 4Play. Мите, готов си за твой канал. Да. На другия рождение една камера ще ти донесе. Тая макара си е слагаш на тая въдица. И ето ти, чакай, тук имаш една кутия от друг чичко, да ти я донеса. Директно с кутията, пак при мамчици се постарали хората, направихме във Фейсбук призив, че ти ги донесоха. И тук... казваш, е израсна. Ти е направо израсна отведнъж. Това е ударно, да, никой от нас дори не е израснал така удар. Направо звезда. Кефали, ловиш ли? Да, много. Айде, щом ги ловиш много кефалите, е тук си имаш сетче. Да. С кефалчета. Еми, че ти рожден ден. Да, може ли да ви почерпа? Може. Мерси, да си жив и здрав и само успехи в живота ти пожелавам. Айде ще ти взема и един бял. Айде ще ти снига. Е, така си го регулираш за въдицата. Виждаш ли? Ти си я штракаш тука. Там имаш влакно. Той ще ти обясни как да си навиеш влакното. Да. Гледал съм всичките ти видеа. Гледал си видеата ли? Еми, иначе сам си се оправи тогава. Тази въдица като закачиш, никога не я обръщай обратно. Той е гледал последния клип как си чупа моите, знае какво не трябва прави. Да пращаш снимки после. Да. Много ми е драго. Здрасти, ние сме се виждали. Ние днеска не сме за риба, за лавче сме дошли. Събрахме се тук от Пазарджик до тук 10 човек. Аз хвърлях 40 минути някъде. Ма хвана ли? Не, нямам удар и още 5 човека срещнах по ръката, които от сутринта също нямат удар. Значи даже да не обуваме гащеризоните, викаш. Чай да заснема с твоята камера как ми подаряваш блести. Екстра, брат. Тие са много яки. Всички ти са за тебе, взимай. Не бе, една бе, стига, не. Едничка само. Ей та, е такива да имам по една от вид. Е, благодарство. Ти си ги правиш? Да. Екст. Пичове, забравих си камерата, дрона, абсолютно всичко. Това видео го гледате благодарение на Ed Found, че е тука. Кажи си YouTube канала. Extress Fishing. Ще го изпишеме, защото ще е минус едно видео заради мене. И плюс 2000 абоната. Дай Боже, абонирайте се за канала на момчето. Спасиха положението. Ето я първата риба. Още не сме стъпили на реката. Ами,
А ти не знаеш как си откачаш при мамките. Е, лесно, дръпна. Питай го него, даже не напава. Да, да, да. Дръж се, 7-8-4 крак. Ама стой на страни, бе, брат. Човек, носи ли, бе? Стой на страни, бе. Стой на страни. Ще поховаме, ще излезем от тук. Тук е чушка повърдичка, мани мите. Добре, ела насам. Дай се върнем. Стоиш на страни на контра. Да, бе, ама не мога да ме бути на страни. Ама аз съм виновен. Аз ми нямам от тук. Ама спортен пускат ли водата. Или, не знам. Ще се вижда по-бързичко. Ще излезем от тук. Съжалявам. Е, как да има? Настрани, брат, и на контра. Да, но настрани ме... Ай, настрани, то леко те побутва само. Да. Пуснаха водата, хора, и за малко да изгубиме Васко по течението. Излизаме от реката преди да ни е отвял. Тая река има така опция, че като пуснат реката и директно те помита, ако не си излезнал за секунди. Има реки, които ги пускат плавно, но Въча не е една от тях и в момента, в който я пушват и директно те изстрелва като пувка надолу и трябва да сте много внимателни. Ха! Е, това се случва, като ви вземе течението. Как е усещането да те влачи реката? Та! Риболова, както започна, така и приключи. Влезнахме за 20 минути, понамокрихме се, поразходихме се, сега отиваме към вариант Б. Днеска сме да почетем на рождения ден на момчето и да се поразходим, да се видим с приятели. Има и такива риболови. Сега ще ходим на едно близко платено да видим какво се случва. Тук е малко такъв тип басейнов риболов. Платен, сега ще видим какво ще стане. Тук са сьомговите, тук са американските, да видим коя ще успеем да хванем. Направо с 0.15 даже я прековнах. Да. Не, бе, скъса, бе, скъса. Да, бе, аз се сложих някакво такова от това за тенкарата влакно и не прецених засечката. Но следващия път забравих какво влакно съм им сложил, човек. Аз им сложих такова за пеперуди. То понеже беше едно оранжево такова 3 см и само го видях как го взе и го понесе половин метър настрани и си я резнах като... взе го и я виждам как го носи настрани и я резнах като... Штука, брат. Как си трябва, да, дори и с тая бъде. Оп! Удари, пичове. Тука са, цъкайте си ги на люрчета, да. А? Да, бе, на воблерчета на... на тук... Оп! Майко! Сега ще събера всички... Тъй! Тъй! И са назобени, бе. Какво ми мяташ ти? Облак. Фърли, фърли. И те са хубави парчета. Бад Васко, това ще ми я сготвиш. Кечен кук. Лошото е, че... Да. А нашия, а тая даже не може да я дигна, защото съм с 0.15 върху. Да, бе, земи. То там има и служебни такива гигантски. Значи има за всеки го по рибка, бе. Обаче как взимат злобно? Ни на поинтерче, ама преди това ми удари на бейвите. Много хард кеп, ще бади. То е хардкор. Човек кеп, да. Да, бе, видях я другата за това. Внимавай, че то не е проблема кепа, ами като се оплете воблера в нея. В нея. А, така, супер. Само ги гледаш, къде си поемат въздуха, като арапайми са. Казвам ти са. Ей, борбени, бе. Изкачат. Ев така оранжерия, не бех ловил риби с детето да е оградено. Ей. Е, не, не, тая въдичка за тука прави кеф, братле. Смисъл, готино. Кеф. Ерия.
Аз ли, бе? Аз ако е дигна, братле, с това 0-12. Чакай, че тука някакви тоци минават, бе. Еми, има някакъв кабел. Как ще минават тук? Не, как е? Чай, че аз съм стар изрод генгста шит. Ело, професионално я вада. Ап, ех. Знали ли? Аз не я засекох. А ти си с оригиналните куки. Ти с оригиналните куки. Я ги пробвам сега с това на Васко воблерчето, дето го няма никъде. Хуп, хуп. Батко, той не го остава да потъне, разбираш ли? Тайни фрай. Не го остава да потъне, братле. Тая ще е ресна малко, да я засека. Гледай, какво става. Батко, какви са тия засечки, да ти изстреля при мен. Тя скочи от своите вече. Айде, бе. Дамо. Аз с моята с това артефакче, брат. И да искам не мога. Значи, освен да ходим на реката, Васко да ни направи един кечен кук. Те са мощни, бе, брат. Те са мощни. Ти какво си миш? Гледай, Коста. Ей, ти си фанал, хубав. Аз моята не е отек, бе, толкова че е. Ти шот си с някакъв кокълез GSR, а гледай с артефактчето, брат, не мога пребора. Дяди, кой ходи с съспенде? Бре. Я виж дали не ми е воблерчето на нея. Неква е така буца ми скъса на мен. Те няма смисъл. Има шанс да ни оплетат. Само това има. Тука стана мазало, бе. Вие мене за кепли ме ползвате. Айде, много редно. Ти ще фащаш ли, бе? Държиш ли здраво? Ще си измъкне. Няма да ми физи. Леле. Ти не можа да повярваш ли? Не. Може, дай ще снима. Намериха ли те? Да, бе, той ме пита за туалетца. А, бе, това ти ли си? Ми ти сега къде ще ловиш? Не, ловихме вътре, сега ще мятам тук да пробвам. Не ли си бил? Да. Няма не съм те видял. Е, на пастървите. Ти вик на всичките ли? Ти да не им взимаш пари за снимка, здравей! Мисли си го само, че... А ти какво викаш? Помисли си го да им взимаш по 5 лева на снимка? И да ги водиш? Предприемач? Чай си на снимка, че у нас тайме да... Ентрепенорче! Някакси е така. Айде. Излезна ли нещо? Няма нито една. Стига, бе, и на стръв на това място. А по принцип тука има много. Ма фащал ли си големи тук? Юни. Юни. Хвърлиха и вера и се. Це едно я нема. Сигурно се качва в Кричим. Щом ти не имаш удар, на стръв. На бяло вечер, бе. Неприказа няма тук на пясъчка. Викаш всеки пинизи и викаш не става. Щом на стръв не е фанал човека, мога да приключим гейм овър. Няма е, няма е. Як е ти? А, стига, бе. Браво, бе, брат! Ние си мислихме, че няма никаква риба, обаче... Браво, бе, машина! Добре, бе! Yes, бе! Хора, радахме се толкова много на тая рибка, защото от сутринта слушаме как няма, никой не е хванал нито една риба, нито на стръп, нито на камола, бутния във водата. Нито на нищо и накрая хванахме рибка съвсем неочаквано, си мятах воблерчето, е така, даже както си говорихме и тя натреса. Дед се вика, спасихме капот. Красавица! Как го взе, брат? Да, след така си. Ударите много яко. Много яко ме удари, брат. Много яко ме удари. И е красиво рибенце. Половица е. Е, тия лияни са много гадни хора.
ако не знаеш как да ходиш назад и да те носи течението. А Василий за първи път го носи течението, но той Куленски ни вкара в някакъв такъв бързи, брат. И той тръгна да го отнася, а той застанал така и вече го носи. Аз го държа, не мога го справи, към обърни се настрани, брат, и подскачка и с течение. Започнали са, изяли са рибата без нас, заслужават да се обада в Яра да каже, че месарът на Вучи и са изяли тези три. И да кажа, че Васко няма билет. Така че акта да е някъде към 5-6 хиляда. Без билет 10 риби на скарата на самата река. Казаха, че са ни оставили малко от платените американки. Сега ще видим дали не са ги изяли и тях. Че ние се забавихме тук. Еги бе. Е, това е големия кеф да хванеш една риба. Обаче да ти направи кефа да ти дръпне въдицата от ръцете. И двамата не го очаква. Поради некалването от сутринта. Той е Петър Колка, той е бил 8 часа, брат. Не е хванал нищо. Всичките 10 човека, дето е видял, не са хванали нищо. И дойдохме ние в 12 часа на обяд. Не се очакваше и ние да хване нищо. И отидохме на платено да почаластри малко пастърви. И сега вече удари за половин час тук. Извадих късмет докато си бъбриме и то на воблерчена, докато го твича. Ей, месари, оставихте ли ни риба, бе? Китуси, балканки сте запекли. Китуси. Това бе, хубава ли е рибата? Верни фанач, от не силикон ли? Еми ти само те ще фанеш, Не бе, на воблер, то знаеш как яко изджаска. Виж какво хубава го него. Ма къде е, по-бързите или във вир? Не, във вир. Имам си тук един таен вир. А, таен, на къв воблер е изджаска? На, е, сега ще ти го покажа. Инпойнтер Watch. Не е хъмбек, да, те го спреха от производството. Е, а, е го е. Е то. Не, не е то. Ма кучето ли? Кучето ли? Да. Ай, ти искаш и да го спасиш? Да го хвана и като се въднах на камъка и ясно. Кво викаш, тръгна да се дави? Ей! Ми ще пробай тази с подправката, е тази, дето има кожа. Тая ли? Да, пробай от нея. И суровата е хубава, братле. Е тази, дето изядох, аз е сурова. Ама е хубава пак. Дори и сурова е хубава. Тя реално и на сушите ядеш, не е... Валя, останаха две риби за миги, защото жената ще ни каза да не носа риба. Риболова не се получи, кой знае колко добре. 8 човека, една риба, но все пак се видяхме, побъбрихме, направихме едно, две, три добри дела. Риболова е не само риби, а и да се видиш с готини хора и с готини приятели. Айде, чао и до скоро. И не забравяйте, щупите той subscribe бутон, за да хванем и следващия път да спасим капото. Лайковете са малко заради това капотяска. Айде, дайте едно лайкче. Чао!